Как посмяхте да влезете тук? За Бога, госпожа. Немойте. Трябваше да ме помолите. Щях сама да ви откъсна. Една порядъчна жена не бива да вижда такива безобразия. Това не са хора, а чорт знае що. Защо да не бъдем по-човечни? Я остави тези приказки. Пардон? Все, сама ли стоите? Не. Мъжът ми е в града. Чиновник. Аз познавам вашия мъж. Той е командант на града. Моля ви. Не идвайте повече. Защо криете? Трябва да ви виждам. Леко понесвам всичко, когато мисля за вас. Това и лагера не е толкова страшен. Тези минути ми връщат вярата в живота. Ох, защо говорите така? Защо те волим, слънце мое. Ти то знаеш, я те волим. Трябва да си отида. Останете още една минута. Не. Идете си. Между нас нищо не може да има. И трябва да бъдете щастлива. Трябва. Вие не обичате този човек. Ръцете ти парят. Поредете вас. Не искам да живея без теб.